Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и коментари, свързани с Формула 1, всичко случващо се в нея. В тази сесия започвам с един много интересен въпрос, по-скоро продължение на една от темите, която нищихме в една от предишните ни рубрики. Борислав Андонов така отново повдига въпроса за това как се оценява таланта на един пилот и възможно ли е в съвременния свят някой да направи нещо подобно на това, което Айртън Сена направи през 88-ма, написал той всъщност е 91-ва година в домашното си състезание за Гран-при на Бразилия, където завърши само на една предавка и направи едно от най-уникалните си състезания. Значи директно първо към въпроса за Сена, не в съвременната Формула 1 не е възможно пилот да завърши само на шеста, така както се случи с Айртън през 91-ва година и да запази предина от 40 секунди последните преди 11 обиколки преди финала, да ги свали до малко над 2,5, но това е наистина едно от най-уникалните състезания на Айртън, но в съвременната Формула 1 няма как да се случи подобно нещо, защото той имаше ръчна предавателна кутия, тук с едно малко лоше, с педали, с съединител, с всичко останало. Управлението на колата беше много-много различно от днешното. Сега при подобен проблем с предавките, видяхме какво се случи с Себастиан Фетел в Монте Карло. Няма как просто изобщо автомобила да се движи, оставайки без своите предавки с цялата тази електроника и сложна система за задвижване, която има в съвременните автомобили от Формула 1. Просто нещата са коренно различни. Сега, как се оценява таланта на пилотите от електрониката, която е в автомобилите, от телеметрията и всичко останало? Мисля, че коментирахме. Действително в съвременния свят има много по-прецизни начини за установяване на добрата работа на един състезател във всеки един момент, използването на гумите, използването на двигателя, използването на цялата допълнителна енергия, охлаждането, загряването на гумите, на спирачките, така че е страшно много компоненти са и действително електрониката помага, но в крайна сметка пак пилот е този, който управлява автомобила и управлява всички тези системи. Таланта може би е малко по-различен, отколкото чистата скорост, натискането на колата в максимална степен. Сега по-скоро трябва да има прецизност при използването на всичко, което пак е шампионско качество. Пак в тази връзка има още един въпрос, много интересен. Какъв е баланса между таланта и упорития труд? Много дълга тема, по която дълго се е говорило, коментирали се страшно много аспекти на едно подобно навлизане в тайната на успеха. Кое е по-важно за успеха? Нали? Таланта или упоритата работа? Връщайки се пак назад в годините, няма как да не спомена за тази вероятно банална вече тема за тримата пилоти в Мерцедес в годините, в които компанията беше в състезанията за издръжливо, за Шумахер, за Френсен и за Вендлингер, за това, че Шумахер бил смятан от така хората, които са работили в този тим, включително Петер Залбер, за пилота с така най-малък природен талант, но работейки най-упорито, изграждайки после отборите около себе си, той успя да постигне най-добрите резултати. Но пилота постига резултат тогава, когато екипа вижда, че той е способен, че той напредва. Връщам се към един разказ на Владо Рабаджиев от преди години, когато той разказа, че при едно от своите първи състезания с един от новите си отбори, просто към него е било проявявано изключително пренебрежение. Нали? Като някакъв пилот, който идва, плаща, окей, състезава се, но не е на не е достоен за уважение. Тогава, когато постигнеш резултат, когато това, което ти съветваш отбора, дава ефект, тогава те започват да те слушат. Това също е качество, което е много важно. Кое е по-важно? Таланта, чистата дарба или упоритата работа, е изключително трудно да се отговори. Значи, дори гледайки към големия двубой в момента във Формула 1, Хамилтън срещу Нико Росберг. Повечето експерти смятат, че Льюис е по-талантливи от двамата, като природна надареност, но във всички случаи Росберг е изключително методичен, много бърз, също така талантлив. Една идея по,
по-малък, по-различен е неговия талант, да речем, но, но в крайна сметка е много, много работлив. Освен това е много упорит в, в работата си и работейки в отбора много години, той знае прекрасно как да развие колата, как да я използва, така че, че да бъде бърз в самите състезания. Защото ако оставим на страна това, което се случи в събота, в квалификацията в Монте Карло и погледнем резултатите на двамата и в самата квалификация, и в тренировките при това 32 000, 59 000, някакви хилядни от секундата, това са разлики, които идват от, от нещо супер незначително. И двамата се чувстват невероятно в колите. Колите в Формула 1 трябва да бъдат като част от тялото на пилота. До такава степен трябва да има хармония между движението на пилота, неговите изградени вече навици във формулата и, и, и от движението на автомобила. Освен това обаче те трябва да се адаптират към всичките тези нови системи. Постоянно и постоянно и постоянно да се адаптират към износването на гумите, към температурите, към ситуацията. Всичко. Много е сложно наистина. Съвременната формула е един безкрайно интересен процес от тази гледна точка. И жалко, че до някъде хората някак може би не успяваме достатъчно добре да, да предадем цялата динамика и, и компонентите в, в управлението и в борбата, която, която се извършва в, в момента в спорта. Пак в тази връзка са и следващата група въпроси на Евгений Ангелов, на който благодаря за добрите думи. Той гледа Формула 1 от 1994 година и така се интересува от, от това дали е възможно в момента да се върне отново зареждането с горивото, защото то правеше състезанията изключително динамични, да, много по-агресивно. Имаха възможност да, да се движат пилотите в хода на надпреварите. Това, което със сигурност знам по темата е, че в тази посока няма да има промяна. Тоест, напротив, върви се към още по-голямо намаляване на консумацията на гориво, към използване на техника и състезание по отношение на, на ефективността във Формула 1. Пилотите пак трябва да покажат изключителни умения, но не толкова в максималната скорост, максималното натискане на, на техниката, колкото в нейното перфектно използване. Така че, да, ще има много други промени, за които се говори. Сега, дали те ще доведат до по-скоро така само прокламираното намаляване на разходи е съвсем друга тема, но всъщност специално по отношение на зареждането с, с гориво и не толкова гледна точка на безопасността, колкото от гледна точка на цялата философия на развитие на Формула 1 и доближаването и отново до най-важните теми в автомобилния свят, поне за сега няма да има. В някакво следващо бъдеще никой не знае, но за сега върви се към намаляване на използването на горивото, намаляване на използването на, на техниката, намаляване на значението в някаква степен на стандартната техника. Говори се все повече за едни и същи скоростни кутии, за едни и същи крила, за едни и същи елементи, от които в крайна сметка не зависи чак толкова много успеха на, на, на един проект в, в Формула 1, защото всички използват някакви близки компоненти. Така че за, за добро или за лошо няма да има в, в това отношение някаква промяна. Горивото обаче става отново страшно важно във формулата в настоящия момент с тези сложни задвижващи системи. Следващия въпрос е пак свързан с таланта на пилотите, с неговата оценка и пак едно връщане назад в годините към епохата на Михаел Шумахер, на Деймън Хил, с един пример за това как Джей Джей Лехто, когато се качи в Бенетона на, на Шумахер, не може да постигне същите резултати. Изобщо от тук пък вече връзката с Фетъл, настоящия топ пилот като резултати в последните години във Формула 1. Оценката за това дали, нали, настоящата формула в още по-голяма степен не прави автомобилите определящи успеха, а не пилота. Отново дълга тема и пак връщайки се на, на тези много малки разлики, трябва да отбележим това, че и тогава в ерата на Шумахер и сега
Големият резултат се постига тогава, когато има хармония между работата на пилота и работата на автомобила. Значи, аз мисля, че и по време на състезанията съм го говорил това най-веднъж и в онези години Benetton беше структуриран, беше в огромна степен конструиран така, че да бъде според изискванията на Шумахер. По подобен начин се случваха и се развиваха нещата и в Red Bull през последните години, което в огромна степен има своето обяснение. Следващата такава тема, разбира се, е свързана с това, че сега в съвременната формула много по-прецизно някои неща могат да се уточняват, но виждате, че ето в настоящия сезон, след голямата промяна, просто всички тези нови компоненти се използват в момента по-добре от Даниел Рикиардо. Така че прецизност в използването на техниката във Формула 1 винаги е носила резултат и е затруднявала пилоти, които имат дори минимална разлика в начина на управление, в подхода, в усещането на настройките. Един Магнусен, например, един прекрасен пилот в момента във формулата, той не може да намери това така в Монте Карло. Бях на една среща с Макларан, той не може просто да хване веднага в каква посока да поиска изменение на настройките, докато един опитен пилот, като какъвто да речем Фетел, той знае много по-добре как да поиска промяна на колата, в каква посока. Естествено, те също така вече изградената връзка в отбора е толкова силна, че нещата полека-лека ще се променят. Следващия въпрос, който и последен за днес, е дали може да се направи сравнение между миналогодишните болиди и тези от тази година с еднакво количество гориво в резервуарите и така натам и така натам. Да, със сигурност може да се направи. Прави се вече подобен тип сравнения, като болидите тази година, дори само от това, че са по-тежки, те са почти 700 кг вече, само заради разликата в теглото са приблизително между 30 и 40 от секундата по-бавни. Има 20% по-ниско ниво на притискане в задната част, което значи още 20. Така че чисто математически, само от разликата в теглото, без другите компоненти, се очакваше тази годишните автомобили да са по-бавни като средна скорост на една обиколка. Гумите са по-твърди, което също е много важен фактор, и полека-лека обаче те първа цялата техника, която имаме в момента във Формула 1, ще започва да дава своите резултати. Значи намираме се, според мен, в един много-много ранен етап на изграждане на тези автомобили. Ще има промени и в гумите. Полека-лека през следващите няколко години скоростта ще се подобрява и ще видим, може би, че по-тежки автомобили с по-малко притискане ще постигнат и по-добри резултати. За сега имат висока максимална скорост, ясно заради по-различните характеристики на задвижващите системи, но ще имат и по-голяма скорост. В завоите, да, има разлика. Лонсо каза, че усещането е коренно различно, имат повече време за операции с различните бутони по вулана. Натоварването чисто физически върху пилотите няма тези жета в завоите, които имаше преди. Това също са разлики, но в крайна степен ще има голямо доближаване и то съвсем скоро. Аз няма да забравям това мое интервю на Монца преди няколко години с Роб Уайт, когато той каза: спокойно, ще видите един ден колите с новите задвижващи системи ще бъдат по-бързи или ще имат абсолютно еднаква скорост като тези, които имаме в момента. Така че това е пътя. Тепърва има много голямо поле за развитие още. Значи, дори за това хора, които анализират спорт от гледна точка и на промените в техниката, виждайки, нали, доминацията на Мерцедес, твърдят, че в дългосрочен план, средносрочен план това няма да бъде абсолютно запазено като огромна дистанция, защото просто техниката на всички се развива. Да, и Мерцедес ще се развива, но ще има много голямо поле още напред в напредъка. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси скоро.